Здравейте, аз съм доктор Пашалийска и се занимавам с анестезиология и контрол на болката. Днес ще ви представя екипа на клиниката. Здравейте, добре дошли отново във ветеринарна клиника Нова. Днес ще ви запознаем с нашия екип. На влизане в клиниката първо се срещате с една от нашите рецепционистки. Елате да се запознаем с Краси. Здравейте, аз съм Красимира и съм рецепционист в клиника Нова вече повече от 4 години. Аз съм едно от първите лица, които срещат нашите стопани и се грижа за тяхното спокойствие. Настанявам ги, успокоявам ги, когато се наложи, защото винаги сме на среща. Сега ще ви запозная с доктор Борис Пасов, който е един от нашите стажанти лекари. Да, аз съм Борис Пасов и съм завършил вече семестриално ветеринарна медицина. Да, само държавни изпити да се вземат, но затова идвам тук, за да се научавам на професия. Аз имам интерес като цяло към вътрешните болести, бих се занимавал с кардиология. Също така не съм се отказал от хирургия. Развълнувал съм да продължавам да идвам тук и да се обучавам от колегите и да взимам възможно най-много опит от тях и ще видим какво ще стане. А сега ще ви представя нашия главен лекар и хирург, доктор Тодоров. Здравейте, казвам се доктор Мирослав Тодоров, ветеринарен лекар от 15-16 години. През годините съм специализирал, съм ходил на различни обучения по неврология, неврохирургия, онкология, онкологична хирургия, но през годините съм се сблъскал с най-различни казуси, най-различни пациенти. Смея да твърдя, че имам познание в почти всички сфери на ветеринарната медицина, с изключение на кардиологията. Сега ще ви представя още един от нашите лекари, доктор Василева. Здравейте, аз съм доктор Василева, работя тук от 2 години, наскоро се дипломирах. Имам интерес да продължа в кардиология и вътрешни болести. Харесва ми да работя тази работа, защото всеки ден е интересно, всеки ден се научават нови неща и най-вече всеки ден помагаме на животните. Здравейте, аз съм доктор Решарова и съм част от екипа на ветеринарна клиника Нова от около 5 години. Моите интереси са насочени към дерматологията и вътрешните болести. Здравейте, аз съм доктор Калина Иванова и съм лекар във ветеринарна клиника Нова от 3 години. Занимавам се с мекотъканна хирургия, минимално инвазивна хирургия и ендоскопия, като имам интерес също и в алтернативната медицина. Специалист съм по акупунктура и кинезиотейпинг. Здравейте, аз съм доктор Мария Маркова, част съм от екипа на клиника Нова вече 3 години. Занимавам се основно с офталмология и офталмохирургия, като имам интереси в областта на вътрешните болести и общата хирургия. Аз съм доктор Серафимова. Отскоро съм в клиника Нова, но с екипа работя от доста години. Надявам се, че заедно ще постигнем в офталмологията, вътрешната медицина, хирургията и всички допълнителни дисциплини добър успех. Тук съм да ви подкрепя. Здравейте, аз съм доктор Яна Филипова, а това е моят пациент Чарли. Аз се грижа за здравето на екзотичните и дерматологичните пациенти във ветеринарна клиника Нова. За мен нашата професия е не просто работа, а сбъдната детска мечта, която с времето се превърна в грижа за домашните любимци и спокойствието на техните стопани. Здравейте, казвам се Ася Димитрова и съм стажант ветеринарен лекар в ветеринарна клиника Нова, като основно тук се занимавам с профилактиката на животинчетата и моите интереси са насочени в сферата на дивите и екзотичните животни, лабораторната диагностика и инфекциозните болести. Здравейте, аз съм Цветелина Петрова и съм част от екипа на ветеринарна клиника Нова от 2018, като от 4 години съм съсобственик и управител на клиниката. Стремим се да поддържаме приятна работна среда, екип, който да се уважава и да поддържа висок професионализъм. В клиниката, освен с клинична дейност, се занимаваме с административната част и комуникация с клиенти. Здравейте, аз съм доктор Манолова и съм част от екипа на ветеринарна клиника Нова от 3 години. Интересите са ми основно в областта на вътрешните болести и най-вече на ветеринарната онкология, като това е една сфера, която се развива с много бързи темпове и е много динамична и се налага да се съчетават както едно непрекъснато надграждане на опит и знания, така и до голяма степен човечност, емпатия и съпричастност, тъй като животните, които идват, са с доста тежки диагнози. Като съм приела за моя лична мисия, може би да се опитам да осигуря максимално добро качество на живот на пациентите си и максимално дълго време с техните собственици. Здравейте, аз съм Диана, работя от повече от 3 години във ветеринарна клиника Нова като ветеринарен техник. От над година вече се занимавам и с груминг. Също така може да ме видите и на рецепция.
Здравейте, аз съм доктор Александрова и съм част от екипа на клиника Нова от вече 3 години. Специализирам в сферата на анестезиологията с фокус локорегионална анестезия, като също се занимавам с спешна медицина и вътрешни болести.